някой мъж, ако гледа това видео и види всичките цветове, които имам на ръката, сигурно ще каже, че половината са еднакви, но ние жените знаем, че те имат разлика. Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Аз съм Асия, за всички от вас, които не ме познават. В днешното видео ще ви представя моята класация на продукти за устни. Защо казвам продукти? Защото имаме течни червила, нормални червила и глосове. Събрала съм всичките си любимци на едно място, за да може, когато се чудите какво червило да си купите, просто да си го пуснете и да видите моите препоръки. Предимно цветовете, които аз харесвам, са ежедневни, телесни, по-розови, по-кафяви цветове, които смятам, че отиват на почти всеки. Така че в това видео ще видите предимно тези цветове. Всички марки и съответния цвят ще го има освен на изписан на екрана. Ще има и долу линк в описанието, за да ви е по-лесно да го откриете. Имам доста любими продукти в тази категория, тъй като за мен това е най-сладката част от грима, ако мога така да се изразя, тъй като това ми е продукта, който мога да купувам постоянно, нон-стоп, в различни цветове и никога не ми омръзва. И смятам, че без едно хубаво червило, просто грима не е завършен. Така, а сега нека преминаваме и към продуктите. Както ви казах, съм ги разделила на няколко категории. Има глосове, има матови червила, има червила с блестящ завършък, съответно не с матов, и течни матови червила. Постарала съм се да има от всяка една категория, даже се чудех дали да не направя две видеа и да ги разделя по някакъв начин, но реших, че като има всичко в едно, на вас ще ви бъде много по-лесно и се надявам наистина да е така, може да ми напишете в коментар. Смятам първо да започна с глосовете за устни. Те са три, чакайте така да не си ги разбъркам. И първият продукт, който ще ви покажа в това видео, е на NL Beauty. Това е емблематичният гланц на марката в цвят Ибиза, който е страхотен. Този глос буквално можете да го носите само него, тъй като той е с лек розов подтон и с страхотни блестящи частици, които наистина се забелязват. Аз обичам да го нося както в ежедневието с някакво по-неутрално червило в комбинация, така и само с него, така и примерно вечер с някое по-ярко червило отдолу и отгоре с този глос става супер яко. Според мен той е по-подходящ за по-вечерни излизания, както ви казах, може да го комбинирате и за ежедневна визия, но според мен си е по-парти, така да го нарека. Много красив цвят, страхотна текстура, страхотен апликатор. Тук нещо, което най-много ми харесва, са частиците. Ето по този начин изглежда и апликатора, супер прецизен, малък, не взима много продукт. Също не фокусира. Да. По този начин изглежда и ето го и червилото отблизо в много красив цвят. Това е един гланц, който може да си ползвате ежедневно. Харесва ми много формулата, не лепне, не се усеща гадно върху устните. Да, не е най-дълготрайният продукт. Списал, знаете, че гланцовете се изтриват по-лесно, но това е нормално, така че аз по никакъв начин не го отчитам като минус. И знаете, че вече продуктите може да ги намерите в Lily, така че може да се възползвате. Следващия гланц съм говорила адски много за него. Виждали сте го най-вероятно в няколко видеа. Аз имах още един, който беше по-прасквен, който подарих на майка ми. Но и си оставих само този, който е по-кафяв. Като другия беше с малко по-големи блестящи частици, беше също много красив, но той вече беше без съвсем с леко прасковен цвят и трябваше да се носи с нещо долу. Този е страшно красив, тъй като е по в кафявата гама, има цвят, има лек блясък, формулата е чудесна, супер комфортна, отново не лепне, отново седи страхотно на устните. Много ми харесва самата опаковка. Виждате, супер стилна, малка, практична е.
цвета, пак казвам, е страхотен. Всъщност цвета е номер 20. Главната се води 3D Hydra Gloss. И ви го препоръчвам с 5 ръце да го пробвате. Страхотен е и точно този цвят. Аз забравих да ви кажа, че в това видео говоря точно за конкретни цветове, които аз използвам и които си мисля, че са страхотни, защото има много червила, на които цветовете просто, колкото и да е добра формулата, когато няма хубав цвят, не може да ми хареса чак толкова червилото, докато има такива, които не са с толкова хубава формула, но самият цвят е толкова специфичен и толкова готин, че просто те кара да го носиш. Аз, между другото, съм ми подготвила един такъв продукт, за който ще говоря малко по-късно, но да, Kiko Hydra Gloss в номер 20. Страхотен, страхотен нюанс на кафявото. Още един страхотен нюанс, който много от вас ми писаха, че не могат да намерят. Не знам защо, аз го взех на намаление от Lily или от DM, ако не се лъжа. Супер бюджетен гланц, беше около 4-5 лева намален, което е страхотно. На марката Catrice в цвят 140 Rosewood Hills. Това е техният Volumizing Lip Booster, като това се води, да, гланц за обем. Той има леко подщипкващ ефект. Отново много красиво седи на устните. Той е без частици, има лек розов оттенък и прави устните ви да изглеждат много сочни, много такива страхотни. Много хубав ефект придава този гланц, като при него отново според мен ключово е самият цвят. По-розов е цвета, аз даже може би няма да е лошо да ви правя слочове. Чакайте да ви покажа. Много плътен и наситен цвят. Страхотен. Много, много красив цвят. Сега ще ви покажа и предните два как са, за да може да добиете представа за какво ви говоря. Все пак правим видео с червила, не може да няма случове. По този начин изглежда този на Kiko. Виждате колко по-кафяв е. И сега ще ви покажа и този от NL Beauty отгоре. И продължаваме с останалите. Чакайте, че тук нещо косата ми се развълнувала. Така. Как го слочнах, само аз си знам. Ето така. Да видите по-хубаво. Виждате колко са близки цветовете, които аз нося. Просто на мен ми харесват и аз обичам да си купувам ежедневни цветове, които знам, че мога да нося всеки ден. Много рядко си купувам някакъв искрящ цвят, защото знам, че просто ще седи в несесера и няма да го ползвам толкова и просто не намирам смисъл. Едно време, когато бях по-малка, между другото, много харесвах ярки червила, лилав, синьо, розово, всякакви такива изкрящи цветове. Постоянно си купувах и ходех на училище, така и много ми се караха нашите, но тогава имах някакъв афинитет към тези изкрящи цветове. Както и да е, това се промени, нищо тогава даже не ми отиваха, но така. Продължаваме с едно червило, вече това е червило, виждате, че е по този начин, който е с шайн ефект, но той си е под формата на глос, смисъл като глосие, отново е в кафявата гама, аз си мисля обаче, че този продукт е спрян от производство, не мога да разбера дали е спрян или не е спрян, тъй като не го зареждат нещата на L'Oreal, но чатпад го намирам на някакви места и го има онлайн. Така че ще се опитам да ви го намеря и да ви покажа, тъй като това е втори продукт от същия цвят, който си купувам и много ми харесва. Това ми е може би любимото червило от L'Oreal. Той е от серията Shine и е в цвят 643. Страхотен хем кафяв цвят, хем много нестандартен, прави устните изглеждат много хубави. Виждате колко красив цвят е. Ето този най-отгоре. Много е хубав. Това е може би червилото, към което се връщам постоянно, постоянно, постоянно и много ми харесва. Особено за ежедневието, когато се чудя какво да си сложа, винаги си слагам
това червило. Просто за мен е страхотен този цвят. Точно в десятката, точно по мой вкус. Сега продължавам с две червила отново на Catrice от тяхната серия Power Plumping Gel Lipstick. Като тук имам два цвята, които искам да ви покажа. Като тук единият цвят не го ползвам толкова, защото ми идва прекалено розов за моята кожа, за моята коса. Не ми харесва много как седи. Смятам, че би отивал на по-светъл човек с по-роза коса и по-светли очи. Но другия определено е страхотен. Моят любим цвят от тази серия е 030. Ето по този начин изглеждат двете червила. Ето ги и двата цвята. Този е по-розовия, този е по-кафяв, по-оранжево-кафяв. Имат много сходна текстура като този от L'Oréal, приятни са. Всъщност тези двата и този от L'Oréal не са също много дълготрайни, но са много комфортни и отново не се усещат на устните. Всички червила, които ще видите, се усещат много комфортно на устните и това е една от причините аз да ги харесвам, нали, освен самия цвят и освен това как ми седат на мен. Формулата за мен е много важна. Харесвах много едни червила на Maybelline, които обаче са толкова пресушаващи устните, че просто не мога да ги нося и знам, че когато ги сложа, след един час те ще са се набили в линиите на устата ми и ще изглежда супер дехидратирани. На мен това не ми харесва. Та да, съм се постарала и по формула да ги гледам. Сега ще ви покажа първото. Това е цвят 110 по-розовия, който също е красив, просто не мисля, че на мен толкова ми отива. И сега ще ви покажа и този, който аз харесвам. Те са отново без блестящи частици. Ето това са. Като този долу е по-розовия, този горе е моя фаворит, който много харесвам. Виждате колко сходен. Този тук ми прилича на този втория. Те също са адски бюджетни, така че може да ги погледнете. И аз лично, това са двата цвята, които на мен ми харесват от цялата серия. Другите не ми допадат особено. Сега ще ви покажа още един продукт, за който съм говорила много и на който няма да наблягам толкова. Това е продукт за устни на Isadora Lip Desire Sculpting Lipstick, като цвета е 52 пралин. Много красив цвят, това е тип молив. Виждате, моя се щупи, затова изглежда по този начин. Но цвета и текстурата са много хубави. По-плътен е от този на Catrice, но текстурата е много сходна и цвета е много сходен. Чакайте. Ето това е този на Catrice, който ви показах. Това е този на Isadora. Виждате, че има лека разлика в нюансите, но са доста сходни, много красиви цветове определено. Този също адски много си заслужава и е мой любимец от доста време. Бих си го купила отново. Както съм стара риза, така ще се омажа с тези червила. И още едно червило, което вече е течно червило, но отново то се водеше даже, мисля, че масло за устни или нещо много странно го бяха написали в Лили. Аз смятам, че си е типичен гланц. В момента, между другото, съм с него. Харесва ми много също текстурата, харесва ми много цвета. Доста е комфортно, така че ви го препоръчвам. Отново на марката Catrice. Серията е Powerful Liquid Lip Balm. Да, води се балсам. И цвета е 070 Luminous Grape. Така, сега ще ви приближа да направим сводчета, и като няма място, ето тук долу ще направя, той е в по-кафявата гама. Отново много плътно, много красиво, наистина хидратира устните и седи страхотно. Много обичам, когато си намеря някакъв бюджетен любимец. Примерно, когато си намеря някакво любимо червило или гланс до 10 лева, им чувство, че мога да си купя всички цветове. Толкова съм въодушевена и като цяло аз не обичам да давам много пари за глансовете, тъй като много бързо ми омръзват и знам, че подобни има на много други места за много по-малко пари. Но тук идва и първото нещо, което имам като впечатление и бих искала да ви споделя,
че има някои цветове, които просто са си като емблематични за самата марка и колкото и да се опитвам, никога не мога да намеря червил с същия нюанс на по-ниска цена. Казвам го, защото сега предстои да ви покажа матови червила, които са си баш червило, които просто не мога да намеря такъв нюанс и много ги харесвам. Малко една идея по-скъпи са от средния ценови класа, но са мои тотални любимци от супер много време и не мога да им намеря заместител. Ако вие знаете подобен продукт с подобен цвят, може да ми кажете. Така, както казах, на тези два цвята не мога да намеря заместител. Това са червила от MAC, като сега ще ви кажа точно серията. И двете червила са мат серията, само мат, нямат нещо допълнително, като единият е в цвят Whirl, ще ви го изпиша на екрана точно как се пише, A26, а другият е Velvet Teddy 37. Това за мен са най-прекрасните цветове на MAC и най-прекрасните цветове червила като цяло. Страхотни са за всеки ден, особено кафявото, то е една идея по-тъмно и може би не би отивало на всеки, но другото е супер универсално, може да си го носите всеки ден. Whirl е ето това по-кафявото, което е страхотно, сега ще ви го случна. Ето така изглежда. То не се вижда много хубаво на камера, но на живо е, цвета е страхотно кафяво, наистина много красиво, много такова хем студено, хем е по-топло, много странен цвят, много ми харесва и никога не съм намирала подобен нюанс на кафявото. Velvet Teddy, виждате колко ми е останало от него, личи си колко го харесвам. Това ми е първата упаковка, но със сигурност бих си купила още едно. И то си е много универсално. То си е вече би било подходящо за всеки и за всеки ден. Виждате, имат страхотен матов завършек. И между другото са хем матови, хем не пресушават въобще устните и се усещат много комфортно, дълготрайни са, наситени са, много хубава пигментация имат, като цяло MAC имат страхотни червила, така че ви ги препоръчвам. Може би това са едни от най-добрите червила, които аз съм пробвала на по-среден ценови клас. И продължаваме с следващото такова червило. То е на марката NARS. Купувала съм си го от Гърция, от Солун. Точно така бяхме с Иво в Солун. И тогава влезнах, там имат Sephora и там предлагат NARS. И го видях и пробвах го и веднага се влюбих. Отново страхотно красив цвят, който не съм намирала никъде другаде, в цвят тонка. Отново мат серията на NARS. Страхотна упаковка между другото. То е ето така. Една идея. Ето това е то. Е така ще на страните може да ги видите по-хубаво. Между другото, сега като го гледам, ми прилича много на ето това. Ма не, не, това е доста по-тъмно и това е с такъв финиш. По-скоро на това, на Изадора ми прилича. Май, я вижте. Ето това. И ето това, да. Доста сходно, между другото, с това на Изадора. Една идея по-тъмен и по-оранжев цвят. Но е просто ето това сърцето, много, много хубав цвят. Тонка, отново комфортно, дълготрайно, пигментирано и красиво червило. Така, и имаме още три вида червила, които ще ви покажа. Едното е на Huda Beauty. Това е отново много продаван цвят за Huda. Цвят Venus Liquid Matte Lipstick. Течно матово червило с много комфортна формула, не е от най-дълготрайните матови червила, но пък за мен е по-добре, че формулата е комфортна, не толкова, че не е толкова дълготрайно. Него ще ви го сложа ето тук, отново страхотен цвят за ежедневието. Чакайте да го покажа. Ето този. Някой мъж, ако гледа това видео и види всичките цветове, които имам на ръката, сигурно ще кажа, че половината са еднакви, но ние жените знаем, че те имат разлика.
колкото и да са еднакви, имат разлика. Та да, това е червило на Huda, което много харесвам. Те имат още няколко много красиви цвята. Харесвам техните червила. Това е и следващото червило, за което ви казах, че тук водещо при него е цвета, не толкова формулата, тъй като е Velvet Comfort Liquid Lipstick. Това не е напълно матово червило, ами по-скоро е като кадифен завършек. Много красив завършек има, но се размазва сравнително лесно и е в един такъв цвят, който много си личи, когато се размазва. Но цвета отново е един път и отново аз не мога просто да намеря по-хубав цвят, подобен на този, в цвят 58 Berry Blush. Много често ме питате за това червило, винаги като съм с него получавам някакви въпроси, но то просто е, вижте, уникален цвят. Това е може би сега като се замисля най-изкрящото червило, което ще видите в това видео, просто е брутално. Ето това най-отгоре. И завършъка също му е адски красив. Много подходящо за лято, за пролет. Супер свеж, много хубав цвят, прави впечатление. И просто това е червило, което не бих спирала да си купувам само и само заради този цвят. Просто са го учили в десятката. Страхотен е. И много ми харесва и както казах, вие също явно го харесвате, щом толкова често ме питате за него. И последното червило, от което всъщност имам три цвята, но аз харесвам само два, честно казано. Това са матовите червила на Golden Rose, тези, които са Liquid Lipstick, течните матови червила. Смятам, че за цената си формулата е добра. Една идея, малко повече изсушават устните, но не прекалено, така че е поносимо, особено за цена от 7 лева, даже като ги намалят, аз съм ги взимала една по 4. Цветовете също тук не са особено... Проблема на по-ефтините червила е, че не са толкова хубави самите цветове. И това е пример с Catrice, с Golden Rose. Смисъл, наистина има примерно 1-2 цвята, които са попадения и са супер. Но повечето цветове са много, така, много странни. Поне аз, това си е мое разбиране, може да не ме слушате. Но да, от тези три цвята, един е много такъв вечерен, много тъмно лилаво. А едното е по-скоро между червено и оранжево, не е наситено, не е типичното червено червило. Чакайте, че не мога да си нагласа косата. Това червило също много често го носи, затова ще ви го покажа. Аз и това ще ви покажете, но да. И това е едно червило за всеки ден. Това най-светлото е в номер 16, това червеното е номер 19 и това тъмното е 0,5. Сега ще ви покажа и как седат на ръката, но за мен това са едни много хубави, бюджетни, течни матови червила, които може да погледнете, ако не сте ги пробвали. Сега ще видите, това едното е почти на свършване. Между другото, това, което сега ще ви покажа първото, най-бледото, най-неутралното е в много хубав цвят. Тук пак са го учили. И сега ще видите колко е подобно на ето това срещу него. Ето това е червилото реално. Виждате колко подобно на това срещу него. Но има някаква разлика. Чакайте. Надявам се да може да го видите. И тези двете ще ги сложа на ето тук, защото вече няма място на ръката. И с това ще завършим видеото. Сега ще ви покажа първо. По-скоро ще ги сложа на и двете, за да ги видите. Червеното също е много красив цвят. На мен ми харесва, че не е наситено червено и не е типичното червено и става дори за всеки ден, докато другото си е много задължаващо и то това по-тъмното става на петна. Ако го носите по-дълго време, на места не седи много хубаво, така че това не го препоръчвам като цвят, въпреки че е красив и ефектен цвят за вечеря, но като цяло да, другите две ми харесват повече. Ето ги. И тези двата цвята. Виждате колко са по-тъмни. Това е червеното и това е по-тъмното.
Това беше за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно, да съм ви помогнала, да сте си харесали някой нов цвят, някое ново червило и да почерпите малко вдъхновение. Много се радвам, че успях да направя такава класация и наистина се надявам тя да ви е полезна. Ще се радвам да ми пишете като коментар какви други видеа искате да гледате, дали искате да направя някаква подобна класация, например за парфюми или за нещо друго, каквото вие прецените, че ще ви бъде интересно. Ще се радвам да прочета в коментарите. Благодаря, че останахте до края на видеото. Чао и до следващия път!